нещо е по-различно от другите в старта на Народното събрание, а именно волята за разговори, като ние се надяваме тези разговори да прераснат и в конструктивен диалог. Това, да, естествено за различни политически конфигурации в Народното събрание и за сформиране на мнозинство, което да излъчи и редовен кабинет, за да се излезе от политическата криза. Това, което споделиха колегите ни от ГЕРБ, е, че те са се видяли и с втората политическа сила, сутринта са се видяли и с БСП, сега и с нас се виждат, ще се виждат и с ИТН-а. Тоест, разговори има, това е положителното. Това е положителното и това нещо трябва да се отчете. Разчитаме на същото и с останалите партии. Както вие знаете, ние винаги сме били диалогични. И още малко. Да. Да, може би в някаква форма и тази формула трябва да се определи като мнозинство в Народното събрание. Това, което на нас не споделиха, а и всички ние виждаме, първите две политически партии, поне в този парламент, могат да сформират мнозинство.